И сте направили лепа фотография. Да, да. Ай, па ćemo да видимо после малко. Мало да се подсетим о кратки цвета на щастно радър. 8 часа. И да знаме кога ми бях същавал това бленде. Сега сме рекли. Не, той обект и да пото прави. А ща е това бленде? Айде да видим. Ето видите. Най-мани от проблеми 22, най-вече е да носи. А шта, а кой ефи ти се постижи от къде контролиш те от проблеми? Къде е велик от проблеми, као ще са, дай кажи. Къде е вече, онда се мутни е видео, къде е мани, онда ще е лакше видео. Да, значи къде имате вече велики от проблеми, я да носа, рецимо това е огромен, най-вече могучи, онда замутите подзвен. И онда та фотография изгледа много лепо. А къде е мани от проблемде, онда е цяла фотография изузетно остра, као желе, ще се каже. А кажете ми, рецимо, за кой ще фотографиште природа? Пейзаж неки лепи, неко езеро или нещо лепи. Кой ще отвър да пресите? Велик или мал? Велик. Па не е ваше? Мал. Зато што ще му е се още. А къде ли се портретник и фотографиште друга? Велики. Още да замутите подзино, да вам тази фотография изгледа фантастично. Значи, зато това ще бъде си прелък фотография. А шта сме още ще на параметра? После имат проблем. И да, рекли сме, кой слон се бържава от проблем? Слон Ф? Да. Значи, това може да запомните. Е, сега вие на ваши мали апарати, а главно нямате ту могутост да ручно подешавате те параметри, али като се мало дължаме да бавите фотографиум, па като зародите и видят да напредвате, глушите да вас частите мало болен апаратум, да можете ручно да подешавате и онда вече можете креативно да се бавите фотографиум. Значи, да това не буде само оно упери и шпиотни, него мало да се некреативни и начини да лепо проведете свое слободно време и да се дружите и тако и да боравите в природи и свещо и достойно.